Добре, родопски сърмички с ароматни билки, глиган с боровинки, суджуци, луканки, това са сред любимите ястия на Филип Киркоров. Сега ще разберем с какво биха го почерпили неговите луди фенки. Гледайте ни! Ето това искам да ви питам. С кое българско ястие бихте отвлекли Филип Киркоров? Аз би го отвлякла с пълнени чушки. Фешопска салата и ракия. Мусака. Българско ястие. Може би с таратор. И каквото той пожелае. По-скоро с руско яство. Си казва паланчинки, но на руски език блине. Не мога да кажа такова нещо. Не искам никога да отвличам. Зеле, пълнини чушки, къде бихте отишли? Бих го завела в някакъв детски парк. Би изглеждало много интересно. На някъде, на зелена тревичка. На такова, какво ще прави? Не знам. Някъде из Родопите на някоя полянка, може би. Много интересно. Чевърмето. Много интересно. Там купони. И там, да, малко българско, стига с това руско. Еми, вкъщи на вечеря. Ще играеме, ще танцуваме, ще пееме, всичко. Да. Говорите по-български? Говорю, но мало.